народни представители, аз можеше и да не сядам, тъй като ще бъда съвсем кратка. Във връзка с предложения, доколкото разбирам, уточнен вариант на параграф 3, моля да прецените следното. В алинея 4 от предложения вариант е предложено със съгласие на родителите личните отношения да се осъществяват и неприсъствено. Не виждам мястото в съвременния свят това да става със съгласието на родителите, тъй като така или иначе децата ползват всякакви комуникационни канали. Според нас би било удачно да се продължи първото изречение по следния начин: както и по друго време, включително и неприсъствено, чрез телефонни разговори, писма и така нататък, до края на предложеното от вас изречение. В алинея 5 сте предложили случаите, в които трябва да се уведоми родителя, че не може да бъде осъществен определения, т.е. не може да бъде спазен определения режим. Моля ви отново да прецените думата трябва да бъде променен за определен ден. Не намираме, че тази дума е подходяща. Трябва да бъде, според мен, може да бъде определен за определен ден или по съгласие на родителите. В алинея 6 проекта борави с термина доказано домашно насилие. Моля народните представители да имат предвид, че всички факти, които се разглеждат в процеса, трябва да бъдат доказани. Насилието или е доказано, или не е доказано. Ако не е доказано, как ще бъде преценявано в един такъв процес? Освен това, имайте предвид, че производството по домашно насилие е особено производство. Вие знаете какви са последиците. В алинея 11 от предлагания от нас текст... За алинея 6 предлагате доказано да отпадне. Да. Това е нашето виждане. Какво вие ще възприемете е абсолютно ваша воля. Моля ви отново да подложите на преценка алинея 11 в частта и относно системността на неспазването на определените лични отношения. Уважаеми народни представители, причините за неспазване на лични отношения могат да бъдат най-различни и както добре си спомняме не знам защо така отхвърленото вътрешно постановление, причините могат да бъдат както родителя, който е пречка за осъществяване на личните отношения, така и от детето, но могат да бъдат по причина и на неподходяща мярка. Така че моля ви отново да прецените дали такова системно спазване би могло да бъде основание за промяна или просто да се промени по някакъв начин.